Здравей, душице моя! Хубаво зайче байче! Днес твоята любима Леля е тук, за да ти прочете една приказка в стихотворна форма за Зайко Байко. И как той ще търси своите приятелчета и едно морковче, за да може да си го хапне накрая. Ням-ням-ням-ням-ням. И така започваме от начало. Сред зелената морава, в края на гората, шипков храст се полюлява, склонки до земята. А под шипката бодлива къщичка се гуши мъничка и малко крива, но коминчето пуши. Чудиш ли се кой живее в тази къщичката скрита? А стопанинът къде е? Някой ще попита. Трябва май да ти подскажа, отвори очички, да намериш сред пейзажа штръкнали ушички. Ай, приятелче, откри ме! Аз съм Дългоушко. Имам си и друго име, зайчето Сивушко. Всеки ме познава тука, пръв сред шампиони, само нещо да изпука, кой ще ме догони? Бягането ми с подскоци майсторлъки, водене, катерички и жабоци учат се от мен. Знам, опашката кълбенце страшно ме излага, но при бягане братленце много ми помага. Как помага, ще попита някой многознайко. Просто е, не се заплита и не спъва зайко. Представи си, че се влачи дълга и космата. Дар за моите преследвачи, тя ще е горката. Вълчо, хитрата лисана, всеки ден ме чакат да им падна в капана остри зъби тракат. То и аз съм с остри зъбки, ала съм опасен само за треви и гъбки, че съм тревопасен. Нито хапя, нито ритам, никого не плаша, мирно из гората скитам и намирам паша. А пък всеки ме напада, гони ме до дупка, всеки иска за награда меката ми шупка. И ловецът мене търси, че съм беззащитно, ще те метна на гърба си, зайче, апетитно. Толкова беди, незрими, дебнат мълчаливо. Как съм герой, кажи ми? Аз съм си страхливо. Няма страшно, зайко. Шшт, сърцето ми усеща, някой приближава. Слава Богу, отсреща. Ешко се задава. Той ми е приятел верен вече от години, стъпва тежко и наперен с ботушки сини. Знам, сега ще се покаже, Катя от елите, Мишко и Жабока важен тичат за игрите. И за малката сърничка място тук има, почваме игра на жмичка, тя ни е любима. Утрото в игри премина, вече пладне стана, ще похапна детелина в близката поляна. Но мечтаната полянка вече е превзета, хрупат с майка си глиганка 4 прасета. Гру. Мястото ми е заето, чак ми се доплака. Тичай, зайко, към сълцето, викна кака сврака. Още в първата градина на гайдаря Геле ще си хапнеш за 2 мина моркови и зеле. Зайко, ти си късметлия. Позавих мустаци. Ей, сега ще си открия морков за юнаци. Ето грамадан накрая, тък му да го лапна, някой в зелето излая, по гърба ме цапна. Зърнах дакел и сърцето влезе в петите. Силно лаеше котрето, лаят му сърдите. Морково от страх изпуснах и глада ми мина. Ето ти закуска вкусна в чуждата градина. И дъхът ми взе да спира, чувам глас обаче,
Дако остави на мира горското юначе. Вярвайте ми, ако щете, Чичо Геле беше с гайдата си в ръцете, той пред мене стоеше. Взимай, моркова, и с Богом, рече ми сърдечно. Благодарен съм ти много, ще те помня вечно. 2-3 скока в дерето, озовах се вече, чувах гайдата котрето, ала отдалече. Скоро зърнах от завоя дворчето трънливо, хлътнах в къщичката своя, сито и щастливо. И така зайчето успя да намери своето морковче и да си хапне до насита. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. И така, любов моя, мое малко зайче-байче, аз и Сайо-Байо тук ти казваме чао и до нови срещи. Обичам те!